Здравейте, посетители на YouTube! Днес ще ви покажа как да работите с плагина World Edit. Тъй, първо трябва да се го изтеглите. Аз съм на server.pro и си го тегля направо сайта, обаче можете да го теглите от... тегляте го от интернет, ако не сте без сайт. Така, първо трябва една брадва. Дървена. И вижте сега планината. Първо ще ви покажа как да работите с командата set. От тук, първа позиция, до тук, втора позиция, и сега пишем наклона черта два пъти set, примерно лава. И ето стана лава. И може да го направим и set 0. И сега всичко изчезва. Ето вижте. И крашна. Май. Да, лагна. Ето вижте. Сега ще махни лавата. Може set water. Каквото си искате. Set wood. Обаче много лаги, като го правите това. Тъй, другата команда е copy, наклона черта два пъти copy и... Опа, не, сега не копирах нищо. Примерно копираме от тук до тука. Пишем copy. И сега тук пишем paste и... Опа, две черти. Paste и излиза под нас. Ето го. Ето можете колкото пъти искате да го поставите. Можете и тук е така. Буквално както си искате. Така, другата команда е copy-paste. Сега обаче не се сещам много как беше от тука до тука. Не. Не се сещам. Да. Още една команда. Snow. Пишете Snow, обаче то специално за една наклонна черта. И под вас за сняг. Вижте. Сняг. Чайте само. То е за отгоре. Защото няма място тук. Ето. Тъй, още една команда 3. И за дървета. Пишете 3. Сега цъкайте с ръката. Опа, тук не можете. Само на Dirt. Опа, лагна. Ей, не трябва да има сняг ли? Трикант. Ето, излезе. Вижте. Той дървета, ма не трябва да са на сняг. Ето дърво. Дърво. Колкото си искате, можете да слагате дървета. Само че отгоре сняг не става. И трябва да има място и така. Ето ви. Друго с есенция. Ето имате от help, примерно help essentials. И ето имате сядка. Ще покажа още няколко команди. Баланс. И ви показвам на нея. Има баланс. Направо балтоп. Ето първи съм аз. Има ban IP. Има
temp ban. Има много команди, само ви трябва да изтеглите Essentials. Ето има ban IP. Той компас, не го знам за какво е. Той Big 3. Сега гледайте. Big 3 Red Bolt. Чакайте. Big 3 Jungle. Чакайте. Дали има... Да. Сега ще ви покажа как да си промените спаунера, за да си направите XP. Те са GIF, името ви примерно аз съм Мартасос и 52. Дава ви спаунер. Цъкайте така и пишете спаунер Wolf. Тъй спаунера е направен на вълка, ето вижте. Можете да е спаунер Villager. Ето ви Villager. Може да е гигантско зомби, които са много яки, ама ви трябва друг плагин майче. Спаунер Slim. Извинете. Спаунер спаунер Blaze. Не, трябва да цъкнете. Цъкате тук. Пишете спаунер. Сега обаче не знам как да спра 3 false. 3 hill, нещо такова. 3 stop. Не става, не знам. Не знам как да го спра. Като се делопна, ще станем. И това беше от мен. Ако ви харесва клипа, лайкнете. Ако не, нищо.